Софийския университет е домакин на Международната научна конференция «Балканите в европейската интеграция. Минало, настояще и бъдеще». На нея участват бивши министри-председатели и министри на външните работи от страните от Западните Балкани. Целта на тази конференция е да обогати с научна експертиза срещата на високо равнище Европейски съюз Западни Балкани, която също се провежда в София в същия период 16-17 май. Също така на конференцията в Софийския университет ще се проследи историята, постиженията и перспективите на страните от Западните Балкани за тяхната европейска интеграция. We have gathered to exchange experiences, both good and bad, and without being overly optimistic, to look for ways which will facilitate the process of integration. What we have is expertise, and we hope that it will be of use for the politicians, because it stretches far into the future, and it is not restricted by the horizon of looming elections. The most widely used word in the next 2 days in Sofia will be communications, and we will be a part of the discussion. Няма как да имаме една силна и сигурна Европа, ако тя не е свързана. Няма как Балканите да са част от тази силна и сигурна Европа, ако преди това не са свързани с нея. Свързаността ни е част от общата ни сигурност. Част от това да живеем и работим заедно в среда на сигурност. Затова за мен е изключително важно, като комисар отговарящ за цифровата икономика и общество, да работим за конкретни проекти. Проекти, които носят ползи на гражданите, които са видими и които ни позволяват заедно да вървим напред. Поздравявам организаторите от Софийския университет за инициативата да подпомогнат и обогатят с научна експертиза срещата на високо равнище Европейски съюз Западни Балкани в София. Благодарение на изтъкнатите учени от България и другите европейски страни, които откликнаха на идеята, ще имаме възможност да проследим историята, постиженията, а и перспективите на страните от региона, както и все по-задълбочаващите се връзки с Европейския съюз. And I very much believe that the Bulgarian presidency will be remembered as the Balkan presidency, which gives a strong message as well as concrete suggestions for projects regarding the European perspective and connectivity of the Western Balkans. As Bulgaria is a country which deeply understands the complexity, the challenges and the opportunities stemming from the specific geographic position of our region, we are strongly convinced that the prosperity, the development and the stability of our continent are related to the prosperity and stability of the region itself. Убеден съм, че вашият труд ще има съществено значение за потвърждаване на изключително важния принос на Балканите в историята на европейската и световната цивилизация, както и ще намери своето практическо приложение. Успех на конференцията!